Това е пътя, който води от Софийския университет към Народното събрание. Жълти павета. Тук обаче сме се събрали не да обсъждаме паветата, макар че и те са част от София, а да разговаряме с господин Мартин Заимов. Човека от телевизията, казаха тези момчета с едно колело. Човек от телевизията съм аз, да, здравейте. Това е човека от телевизията. Но не съм от телевизията, просто ме поканиха там. Няма ли да си поговориме? На камера. Разговор на живо с господин Заимов. Каквото желаете, го питайте. Питайте ме най-лошото нещо, което бихте попитала кмета на София. Добър вечер. Радвам се, че кампанията ви основно така е на зеленото, на природата, защото всичко произлиза от природата и ние самите. Никой в кампанията си не каза дума за най-голямата зеленина, планината Витоша до София. Вие как смятате? Тя се руши. Руши се. Всекидневно. Аз съм турист от малка възраст, моето семейство също. И изпитвам болка, когато виждам какво се прави. Имаме предложение да взимате такса на леките коли, които навлизат в тази част. Ето, това е една помощ за общината, да се намалят тези вредни изпарения. Много сме разтревожени и нашето семейство би гласувало за този кмет, който поеме отговорност по някакъв начин да съхрани тази планина. Витоша е уникална хубава планина. Уникално, да. Въобще за това разговор няма. Всичко, което е създадено... Там има два проблема, които ще ви кажа как трябва да се решат. Единият проблем е това, което вие самата казахте, опасността от, така да го наречем, индустриално ползване на планината, т.е. коли, строежи и така. Това трябва да се санкционира. Идеята ви за големи такси за коли е много добра. Много ви благодаря. За пръв път от месец и половина става дума за това. Някой ми предлага това. Категорично съм съгласен и ще го направя. Това нещо категорично. Значи въпросът до сега, когато е ставало дума за движението на коли, по-скоро сме разсъждавали за рестрикция. Малко коли, само тези, които има нужда да отидат горе, с ученици, с рейсчета и така нататък. Но това, което казвате да не бъде напълно рестриктивно, да бъде с висока цена, напълно сте права. Паралелно с това, общината трябва да се погрижи, тя или инвеститор, за въжените линии. Има две въжени линии, които всъщност даже три са, ако мислиме Байкръсто. Княжево. Да, даже три. Значи те трябва да се инвестира в тях. Най-добре е общината да инвестира, защото това не може да е трудно много да бъде печелившо, без да има горе много хотели и така нататък, да не ви обяснявам икономиката. Значи това нещо тук изобщо спор няма. Другото нещо, има още нещо, което е важно за Витоша, което показва безхаберието на българските чиновници, само че в този случай не в общината, т.е. аз пряк отговорност за тези хора не мога да поема, но мога да се погрижат те да си свършат работата. Това са чиновниците в две български министерства, които от 5 или повече години не могат помежду си да се разберат какво трябва да се прави с умиращите дървета. Те ще умрат, докато смотаните чиновници в две министерства се уточнят биолози и лесовъди, всъщност дали трябва да се остави дървото или трябва да се махне дървото или бръмбара, как да се убие и такива работи. Значи, тук вече директно, значи аз няма да си седа в кабинета като досегашни хора там или някъде да ходи игра в футбол. Отивам при единия министър, отивам при другия министър. Скъпи господине, ти си министър, тук колко време си министър, до колко мислиш още да останеш, за какво си министър? Чиновникът ти тук не може да вземе решение. Ти можеш ли? Не можеш. Идвам при гражданите на София и казвам, той е министър тук. Вчера ми каза, не може да вземе решение. Той значи не става за министър. Но дърветата на Витоша, значи Кълнави ще се погрижа за тях по една или друга форма и залесяване трябва веднага да почне. Такива работи няма пари, на такова богатство, значи да кажеш, имаш милиони, да кажеш, нямам пари да сложа една вратичка такава на касичката да се пазят милионите. Трябва да си... Тези дървета са... И това дишаме.